Ще ви представя друга моя колежка. Първата видеосреща директно ги пускаме днес, защото така е важно да се пускат видеосрещите. Те са с много готини хора. Първата видеосреща с наша колежка, моя, която се дигизирала и тя като мене по много пъти на месец в най-различни роли. И сега нека да видим нейната равносметка, защото тя скоро ще празнува юбилей. Представям ви Касиел Нола Ашер. Воен повод да празнуваш на 29 октомври. Аз стигнах до тази древна възраст 50 години. Въпреки, че в надеждите си, в храбростта си, в въображението за нови идеи за творчество, мисля, че съм някъде между 15 и 18 годишна. Чувствам се силна, надявам се да съм здрава. 50 години, някой казва, че жената става по-хубава, по-умна, по-мъдра. Надявам се това да се случва и с мене. В ето това трудно време с зелени сертификати, объркани хора, каращи се хора, реших да направя премиера на наш филм с изключително талантливия оператор Калян Божилов. Филма се казва Синема Гараж. Разказва се за една група, почти като секта хора, които се събираха всяка събота и неделя в един частен гараж, кино. Това са хора от всякакви социални групи, възрасти, богати, бедни, които обаче са маниаци да гледат кино, и реших да в тяхна чест да ги превърна най-накрая и тях в главни герои на един филм. Премиерата, баш на рождения ми ден, ще бъде в дома на киното от 21 часа, след което празниците с вино, което ще се лее, разбира се, и с качествено изкуство, ще продължат в театъра Зарян с моя любим спектакъл Нощта на покера по мотиви от Трамвай желание на Тенеси Уилямс. Там съм събрала един звезден състав. Искам да те попитам дали усещането е по-различно, когато празнуваш юбилей. Още го видя. Аз съм в момента скорпионска тъмна дупка, обаче аз никак не я усещам. Имам усещане, че по-скоро, че ходя 10 см над земята. Някак си усещам странен прилив на щастие. Виждам цветовете много по-ярки. Изпитвам обич към хората, които виждам. Ако живота се живее по два начина, или абсолютно да не вярваш в чудеса, или пък обратното, да вярваш, че всяко нещо е чудо, ти по кой начин? Мисля, че ние случваме чудесата. Мисля, че ако ние не вярваме в чудеса и не вярваме, че точно ние сме магиосника, чудесата ще изчезнат. И наистина всеки миг трябва да се опитваме на пук на всичко, да случваме чудеса, колкото и да е невъзможно, колкото и да се борим с вятърни мелници. Артистите в България в последната година и половина точно това правят. Те се борят с вятърни мелници, като едни Дон Кихотовци. В името на играта, в името да представят на своята публика своето изкуство, да се срещнат, да изпитат това щастие и удовлетворение, и случват чудо. И аз се възхищавам на моите колеги, възхищавам се и на себе си, че на 50 години не се отказвам толкова лесно. Напротив, колкото по-трудно става, толкова по-ме нахъсва. Ти си казвала, че именно страхът провокира куража. Да, глупаво е да си говорим, че има едни болно смели хора, за да тръгнеш в атака срещу евентуални врагове. В моя случай това е посредственото, това е бездарното. Ти трябва вътре в себе си да има един страх, който между другото действа като енергийна напитка, като витамин, много силен. Това преодоляване на страха, то води до много добри резултати, според мен. Да, страха по някакъв начин наистина провокира куража. Но аз пък исках друга тема да зачекна това, което тя каза преди малко, че наистина артистите, и много се радвам, че употреби думата артисти, а не актьори или певци или художници, а въобще като цяло артистите, тук през последната година и половина-две наистина правят наистина чудеса. Защото да, ето виждаш, виждате, много малко от артистите мрънкат. Заради това, че са ни ограничени правата. Наистина на нас са ни изключително много ограничени правата. Ние от
Две години вече не можем да си видим нито един салон пълен. Няма как да го направим. Въпреки това, не знам дали хората си дават на колко лишения сами себе си подлагаме, само и само за да може да запазиме инструмента, с който боравим нашето тяло, нашето здраве, за да може да имаме възможност да подаряваме някакви моменти на изкарване от тая смота на битова действителност, която ни смачка през последните две години и по някакъв начин да разсееме хората. Макар че хич не харесвам това изкуството да се използва само като средство да поразсееме. Нали? Защото пък изкуството задава много така истински въпроси. И съм много щастлив, че го каза това нещо, защото хубаво е наистина хората да знаят на какви лишения се подлагаме. Това наистина не излизаме. Стараме се да се пазиме. Контактуваме с много ограничен кръг от хора, само и само за да запазиме здравето си. Така е, Даре. Може би може да се нарече чудо наистина това, което вие правите. Чак чудо не. Зависи как. Ами не, аз пък точно това исках да поговорим за чудесата, за които тя говори, но да изляза от живота на артистите и от професията. Точно, да. Не са само те и други правят. Въпросът е, че когато на нас ни се случи нещо, спираме да го припознаваме като чудо. Ако го чуем отстрани разказано от някой, когато ние минаваме през нещо, някакво съвпадение на обстоятелства, някаква отворена врата, през която имаме шанс да влезем, да оцелеем в някаква ситуация, не го виждаме като чудо. Ей, браво, да, имах късмет. Да. Когато отстрани виждаш и слушаш нещата, ние имаме и такава рубрика, знаете, Стеню Гогов за чудесата в живота на хората. И разказано, той разказа много такива истории, които виждаш това зрънце, което определя историята като чудо. Днес на гости ще ни бъде Дел. Дел, който разказва една история, няма да я преразказвам цялата, защото зрителите ще я чуят от него, но как Стефан Данаилов като малко момче го среща в влака и му написва нещо на една книжка, което е Виторисия. Няма да казвам, Дел ще разкаже по-късно. Доведеният син на Стефан Данаилов го открива за телевизията. И някак си едно такова съвпадение на неща, които се случват в един много тежък период за Дел, които определено са някакво чудо, така както аз ги видях. А той ще ги разкаже сигурно като част от живота му, нещата през които е минал. Не знам, аз пък не съм много склонна всякакви неща, които се случват, да ги обявяваме за чудеса. На мен не харесва. Има си, може разбира се да го има и това. Даже и това, което каза Касиел, това, че актьорите играят и така нататък, това не е чудо. Това е просто отдаденост на професията, браво за техните усилия, такива, ако ще го наричаме чудо, аз пак не го наричам чудо. Усилията, които полагат лекари и така нататък. Да, чудеса и съвпадения има, и човек трябва да вярва в чудесата. Обаче трябва да вярва и в труда, който полага. Но на мен ми стана по-интересна една друга тема. Касиел, тя е лишена от суета, въпреки че е актриса, и призна, че стана на 50 години. Да. И аз мисля, че това е една възраст, която е много кръстопътна за много хора. За мъже и за жени, и особено за жени. И браво на нея, че така приема тази възраст, без да изпада в някакви драми. Аз не знам защо за тази възраст трябва да се казва чак призна. Знаеш ли защо, Дани? Ще кажа защо. Защото много жени първо нали, крият въобще, че така наближават тая възраст. Изпадат в истински депресии. Те изведнъж си казват, аз имам един куп познати, те едва излязоха от депресиите на 50-те години. Защото изведнъж си казваш, по-хубавата част от живота ти е минала, по-голямата част от живота ти е минала и какво остава от тук нататък. Ми много неща остават. Особено за жената. Повече време за себе си. Децата са отгледани, кариерата е направена. Повече време за пътуване и удоволствие. Точно така съгласна с това, което ти казваш. Аз имам много близка позната на 50, която тотално си промени начина на живот. В смисъл, децата са и пораснали, са в чужбина, тя започна да пътува, започна да се отдава на свои хобита. Еми да. Наистина, сякаш някакъв втори живот започва да живее. Ами това е много хубаво. И това, тези притеснения, видиш ли, половината ми живот вече мина, макар че това е малко повече от половината, според мене. Хора, за да не се притеснявате от това на колко години сте, изпълнете го този живот до 50 с смисъл. Направете така, че да се случват някакви смислени неща в живота ви, за да не си после задавате половината мина, аз сега на къде. И другото, което е, няма как. Страха от смъртта, колкото повече наближаваш до тази
среща в живота е единствената сигурна, която ще се случи. Нищо друго няма толкова сигурно. Няма не, наистина. Не, бе, наистина. Смъртта е най-сигурното нещо в живота. И колкото по-близо се доближаваш така според правилата на живота, нали, в един прекрасен момент ти си отиваш, толкова повече започва да те притеснява това. Ако го приемеш малко по-отрано, въобще няма да те притеснява и си живееш живота като пич. Виж сега, хубаво е да си толкова зет, че да нямаш време да изпаднеш в депресия, като станеш на 50, но аз не знам, като наближим Дари, ще говорим. Не, да. О, тежко е, Гала, тежко е. Аз съм го видела. Гала, моите чукат на вратата вече. Аз наближавам 33, да. Така че съм готова за промени. Да, и то 33, понеже да. 50, нали? Значи, не знам дали чухте новината от вчера за един човек, който не е на 50 години, но също реши да направи една кардинална промяна, която няма да е само в неговия живот, а всъщност и за нас също. Това е Марк Зукърбърг, създател на Фейсбук, който вчера... Пак ли ще ми променя живота, чекай се. Да, вчера обяви, че Фейсбук вече ще се казва Мета. Но всъщност това няма да е метата на телефона ни. Това ще е цялата корпорация Фейсбук. Той според мен просто се опитва да измете негативния имидж, който Фейсбук добива в последните няколко седмици. Но по-интересното в тази новина беше, че той обяви за една концепция, която започват. Концепцията Metaverse, както я кръсти той. Концепцията Metaverse, това е един виртуален свят. Това е като тези филми и игри, в които ти си слагаш очилата и горе-долу влизаш вътре в един свят, в който ти вътре ще работиш, вътре ще ходиш на ресторант, вътре ще се виждаш с приятели. Горе-долу няма да се налага да излизаш. Отидехме си. Да. Е, това много слагайте точно маските съвпада. И обичате... Точно за времена на пандемия, представяте ли си? Започваме вече тия виртуални профили, които сме ги събрали, тия виртуалните личности, започваме. О, ужас, това е. Имаш си виртуално човече, отиваш на работа в виртуалния офис, седат си всички панелисти виртуално, виртуално си коментирате с Гала. А ти, твоето собствено тяло лежи вкъщи да, и си дебеле. Да, пръцка и... Да, както имаш едно филмче, Уоли, ако го помните. Към изчезване на абсолютно, човече. Абсолютно, абсолютно. Аз не мога да си го представя дори. И не искам да си го представя. Да. Защо бе, той човек бе... Да, не стига, че, се, да не стига, че направи така глупост с този Фейсбук. Айде сега още по-голема глупост с Мета. Метавърс. Обаче това ще увлече... Може да не му се получи. Не, аз мисля, че младите хора ще ги увлече много. Те както живеят и цяло в този виртуален свят, ще се пренесат там. Нашата Анди онзи ден си беше качила едно видео с едни очила такива за виртуална реалност. Не знам какво гледаш. Предполагам, че нас нещо. Ема тя затова Анди не е тук от известно време. Тя е всъщност, но зрителите не могат да видят. Тя си е тук. Анди, как си? Добре. Тя не е куче, е долу при рей. Аз не, тук, тук. Знам аз къде се настанява тя. Тук до мен. Странна работа. Ей, Анди, добре, сега казах вече, Дел ще бъде наш специален гост Марти, който си тръгна от Игри на волята. Чакам го с нетърпение да видим какво ще ни разкаже, но сега виждаме една реклама. Продължаваме веднага след това.